И какво става, хора? Аз съм Лорфул и как се разбрал заглавието на днешното видео, днес ще си разменяме лута с всеки, който убием. Това беше голямо предизвикателство за мен и най-тъпото предизвикателство, защото на приятеля ми Цака му се параха само лила и помпи, като убие някой, а на мене от лила помпа ми се падна сифулт. А нека да не коментираме, ако може да влезете в Дискорд групата ми, има линк в описанието, абонирайте се канала, а сега приятно гледане. Аре, Цак, готов ли си да направим най-тъпото предизвикателство? Но ясно. Брат, представяш ли да ни се падне златна помпа и да я разменим с някакъв тъп лут, брат? Представи си. Това ще бъде трагедия. О, помпа! Трябва да убием някой. Да, бе. Аз вече имам две оръжия, една помпа и някакво там. Не съм джилия, какво? Хора, между другото, не съм пускал играта някъде от 1-2 месеца и не знам какво се случва. Тъй, че моля ви в коментарите не ме съдете. В момента съм седнал като нуб. Тази игра се ебали майката. Коя помпа си избера, арете? Аре, бей да се напием, бате. Усещам, че след този челендж ще ревем много. И се оправдаваме. Ицак, това сега не е за обсъждане. Нали така? Аре, шоко Евги, бягай. Фак! Аз го виждам го. Така. Ти само ня... Кракната. Ще избягаш. Тактикалка, елая вземи. Ако ти трябва помпа. Добре. Там се бият, идвай при мен. Идем. Брат. Ого, тук ще имам бат яката гледка, само с едно снайперче и седете. Кракнах един, брат, мале. Дай се абонирайте. Фо? Викам, абонирайте се за канала на Лолката. Най-добре. Така бе. О, тук. Бързо. Идем. Един е кракнат. Мале. Ого, ще бягаш ли, бе? Не, бе. Усещам, че това е бот, брат. Крак е. Къде? Дед. Добре, разменяй си лута с него. Да. Давай. Брат, той има някакви... Дед! Дай да си взема лута. Не, бегай, дай да си взема лута. Добре. Хора, само оръжията ще се разменяме. Не си знаете. Набитите после коментарите, да не виждам такива коментари. Ама той само оръжията. Моля ви, хора. Супер аноинга. Сета. Там намирисвам хора. Но не трябва да ги намирисвам. То ние май вече не можем да отваряме на 6-това. Какво? Значи не можем да отварим. Ицак, ти трябва да ме запознаеш с тази игра. Аз се бях пенсионирал, така да го кажа. Ого, тук на мен. Локи, той имаше добър. Извинявай, но просто имам месенджи, което е по-криво и от... Брат, ти кракна ли го, какво? Де спомнабих. Дай, ръжки. Разменяй си лута с него. Той има някакво... Брат, какво това, бе? Стой да му взема и футбол. С това шампанско така му викаме, малко като алджи. Давай. От тука ще излезаме така.
Давай, давай. Оф. Абе, това... Добавили се го в... Релоуда ли, брате? Баси якото. Кое, бе? 80 крак. 80 крак, да знаеш. Ма тази помпа, що така, бе? Тя не беше така. И аз съм се пенсионирал малко, като... Не. Това при тебе беше на едно почти. На едно почти. Искам да кажа. Кракната. Добре. Аз го ног. Хубаво, ма изчакай. И цак трябва да дойдеш да ми помогнеш, аз съм на малко кръв. Брат. Идвай. Значи един метки. Давай, не. Ела. Айде. Чакай! О, не! О! Кемпи ме! Не. Краке. Браво. Аз го нокнах. Виж, че аз го нокнах. Айде. Добре, Ицак, мисля, че е време да тръгваме, защото съм на много малко кръв. И аз не съм на много. Ти убили някой, размени ли си от с някой? Ми убих един там, ама малко трудно да му взема лут. Добре, хора, това ще пропусна, защото ако убием някой по сторма и той си остана сторма. Дай. Ела ме... Такой с това. Напия. Да те напия малко. Пия. Аз имам много тъпа помпа. Там май. Брат! О, крак и супер хирото крак! Дет. Найс, трябва. Дет. Аз тия двамата ги убих. Тук не мога да му взема. Каквото взема. Някаква помпа има ли? Дет. Давай, разменя си лута с този, да се убил. Фу, бе? И сега като убиеш някой си размениш лута с него. О, не. Аз убих двамата и ще вземам каквото искам от тях. Да. Добре. Иши медкит. Да. Няма да е. Тук ти оставам и ако мога да ме таковаш, да ме напиеш. Са. О! Хора! Не мога да го взема. Аз това го оставих. Това не мога да игра с това нещо. Аз не мога да го взема, хора. Това какво е? Трябва да ме убиеш. О. Така. Именно там. Имаше още такива, имаше още ризбери. Не. Добре, аз ще шокна идем. Стой де! Найс. Не, бе! Малата, бегай, бе! Усещам, че остана тук с тебе. Ари, идвай. 16. Имам при тебе. Я не бягай. Не, майко. Не искам. Така. При тебе има ли някой? Аз всички ги оставих на лайт. Шокуевкаме ли съм? Шокуевкаме ли? Снайпнаха ме. Майко, че как ме стресна. Държате. Къде е това, брат? Готов ли си? Шокуевам! Давай. Ой, опа. Давай. Тук. О, фак.
И цак, Не, чао. не. Нет. О, не. Цак, Аз чао. трябва... Яцвай, той е имал спас. Айде, бе. Айде, бе. Не! О, Ицак, ти го Малко. убили, бе? Да, бе. Има ли метките там нещо? Бързо! Да, има. Има фобери лист. Лиз. Рис. Лиз. Лиз. Казвам Крис, бе. Хора, мога да взема хила, знаете. Трябваше да пием. Ай. Не! Трябва да го... Там 1-1. Там. Там е на едното. На едно. Бързо идвай там, да съм маркнал. И аз съм там е на едно. Още една. Пак го надкракнах на едно. На мен. О, не, добър е, брат, на мен, ела. По-добър от тебе, брат. Тук са много сложни. На едно. О, брат, на едно. Буквално е на едно. Ама като ти каза на едно е на едно. Стига бяга, бе. Набих му, той на... Той ще се хилне мишката. Не, избяга. Убили го, бе? Човек, дали това ще... Не, нищо, никой не съм убил още. Ето е там. Тея, бе. Дет! Найде. Размеян си лут с него. Добре, аз през това време ще го пия. Леле, как ще ширам с теб? Бати тъпия лут има това. Само сиви оръжия има наше. Вече ме спами това лудя. Две сме, Ицо. Да виждам. Брат, имам сиви оръжия. Падна. Щира се? Хора, ако по един това, моля ви. На едно съм аз. Хилно. Краке! Долу ли отира? Къде? Да. Дет! О, не. Браво. О, пак има спас! Аз само си вземам хилове, защото трябва хилна. Брат, намерих 4 паса. Брат, да, аз нямам. Аз имам само сиви оръжия. Лута ми е прекрасен от началото на играта. Почти да. Къде е то? Тука! Еса. Няма да вземам грапъл. О, трябва да... Имаш нещо за медкит, нещо? Стой, ще го клипнем, нещо такова. Але ако губя. Не ми трябва. Без исках. О, Ицо, аз не мога да се кача горе. Ицо, бързо идвай горе! Какво? Идвай горе! Имаш ли нещо за медкит, нещо? О, хора! О, найс! Айде сега да видите втората игра. Втората игра. Дано да ни върже както преди, а? Да, Аз предавам... Не. Да не умрем на първата секунда. Да. О, ти щом ще ходиш там, аз си отивам тук, брат. Дано ми вържи с спас. Или поне на тебе. Ти мини, ако искаш. Мога да ти дам бик, ако искаш. Бик ще отискаш ли? Ама нямам, аз трябва да го изпия. Не. О, шит. Не, убий ме! О, брат, стига, бе.
Ако ще му влизай. Да, е сега. О! Е, тука при мене. Е, сега ще види той. Маля на... Брат, че... Брат. Мрази живота, леле. Те они Аре, ли са без много? димове, брат. О, не са, ако умреш. Кемпи! Кемпи! Да идвам ли? Идвам. Моята. Стой са. Убили го? Благодаря ти. Оф, ой, аз съм, ой, Трябва да си разменува лута, бе. Да. Още един идва. И е трайхард. Така. Аз бягам. Аз само, че за живота си тук в зона. О, фак. Нямам патрони! Аз убих двама на 5 кръв. Браво. Сменям мулата с тях. Може си размениш с който искаш, ако убиеш двама. Този е трайхард. Един ме изкемпи, дед. Брат, не. Добре, тази игра нещо няма ми вържа. Мале. И цак, усещам, дори съм по-добър от тебе, ти ме кериш, брат. Аз бягам, да знаеш. Братка! Той 19 във въздуха. Дед съм аз. Не учи! Изгърби ме, бе! Ицо, ако умреш, мале... Не, бягай, мога да задържи 5 секунди. 5 секунди, 4, 3, 2... Добре, бягам с живота си, ако искаш да умира, ако искаш не умира. Тая игра ще стана от звереш. Майко. Да малко. Аз съм стан хъсъл. Хъсъл 24/7. Не е добре ситуацията! Бягай. Що да го стана? Решнаха ме двама. Опа. Аз няма да спеям оръжията. Хора, просто ще вземам. Явно и аз съм дед, брат. Не. И двамата сме дед. Ицо! Имаш И ли ти имаш метки, ли? брат? Нема. Стой. Това са моите шокоевки, остави ги. Хора, само да ви кажа нещо, някаква част от правилата. Нямаме право да взимаме нови оръжия, като вече имаме оръжие. В смисъл, ако имам помпа, нямам право да се смеям. Ако нямам, мога да си вземам помпа. Да. И се веднага, брат. Идно. Ети шокоевки, аз имам грапъл, бързо ги взиме. Бързо, шокоеви ме, такой ме. Аз малко съм им върху главата. Дед. Браво, да. Не, бегай! Мале, се Взимай го, не сме в наш блок села. Ела тука. Взели спаса. Да! Айс. Nice. Насякъде са. Не се базикам, буквално са. О, не. На едно кръсвам. Сори, брат. Спасе! Не, спаса ми, брат, не.
Ще ми липсва този спас. Мале. Не, то пич се спас. 31. О, не. Моля те, издръж малко. Моля те, 14 секунди издръж. Клекни, бе. Добре. О, Фана не. яка... О, не. О, фак. О, не. Ицо, искам ти кажа нещо. Може и повече няма да играем заедно. Що? Няма да имам комп. Ще бъде с пукнатина от пестици, казвам. Що? Добре, бе, как ще ми убият? О, не, Ицо. О, не. Не, моля те, не. Нищо, аз съм ясно. Ей, хора, това беше от клипа. Абонирайте се за канала на Ловката. Да, абонирайте се. Надявам се видеото ви е харесало. Ако ви е харесало, ударете лайк бутона и се гледаме в следващия клип. Добре. Чао!